Здравейте, пичове, аз съм The Fireboy и днеска ще снимаме на една нова поредица на Майнкрафт от серията за оцеляване. Забравихме нещо така. Забравихме нещо от серията. Ще направим нещо с серията за оцеляване. Крафтвам пред вас, да ми кажете, че съм хакер. Ще го кръстиме оцелей с The Fireboy. Оцелей с The Fireboy, да. Бум! Окей, но яко раут. Нема що! Цъкаме за дървета. Както всеко оцеляване, първо трябва да събереш дърво, после храна, после каблстон, после пак храна и така нататък. Да, имаше един поучителен урок. Един ме беше изхейтил и му бях изтрил коментара. Беше ми написал, че е много големи вежди и че ги съда. Не, спич. И да, ако чувате някой как се смее, сори. Ако чувате някой как се смее, сори. Оца! Майка ти дълна. Ако чуете как псувам, просто не игнорирайте ме. Фака и юбе. Игнорирайте ме, ако ме виждате, че псувам или нещо от този сорт. Да, доста дърво ще събереме за протокола. Също като 16 дърво, цяла къща, няколко стака. Не, ще си направя голяма къща. Хубава. С интериорче така, разбирате ли, по тераска, фермичка така. Фермичка и така нататък, пичове. Дали гъб. Окей. И още дърво ще ни трябва. Малко, опа, чекайте да си таком краката. Малко така да се преместя фейскама. Малко ми пречи фейскамчето. Не трябва много често да го включвам. Кирки, мечове, това. Окей. Благодаря ви. Опа, аз се чупа после бе, бати лага да е. Хора, благодаря ви страшно много за 23 съла. Благодаря. Нямам го. Като знаех как се мъчих в предишния ми канал, за да правя някакъв качествен снимок. Не, че са правил кой знае какво да, ама там бех ужас. Снимах на PlayStation 1. То
Аз имах една стройка на времето и какво очакваме? Не знам, сега съм с J5 по-як телефон, много ясно. О, да. След това ще ме ядосвам. Окей. Така. Вече почваме да събираме нещо друго. А именно нещо такова. Ето това. Окей. Събаряме всички дървета. От колко време снимам аз, бе? 5 минути, хора. Какво да се прави? Да не ми влезна по стаята пак и направо ще откачам. Няма да откачам, ама ще се нервирам. То казах им да не ми влизат. Да ми влезнат нещо. Окей. Да щупиме. Какво видях очито ме? Това е доста ценно нещо. Какво става? Как сме? Как са децата? Ямри да те! Окей. Тук са няколко, тук са 17, с едно са 25. Да. В момента се сещам един приятел, някаква бела днеска направи. Чекайте да ви разкажа. Отиваме... това как се чува. Отиваме там Ох! Препах. Отиваме нещо там да изкупим нещо чипс. И седиме един Роберто, The Shadow Gamer. Седиме и по-натам вика. Една малко дебела жена. Не викат да ставаме, какво ме чипсове с Алекс и Роберто. И викат да ставаме. Като дебил се смея и хора Роберто. Знаете ли какво вика? Мърда се някъде по-натам и вика да еба в дебелите компресори да и... Това беше едно от най-яките неща, което каза Роберто. Окей. Да загърбиме това. Ямри, бе! Ужас как се чу. Май сме ледър. Ох, майка ти долна. Пребана, шибана. В първи епизод, хора. Ще сме ледър. Не бе, what? Тук ти... fuck you, е. Но е трудно на телефон Майнкрафт, принцип. В смисъл не, че е трудно. Трябва да ходиш на там, трябва да ходиш така. Там имаш една мишка на компа и това. Окей, нещо така, една овца да ми излезе. Така, да. С малко отиваме за кабелстон. Фака ю, бе! Фака ю! Пълно саплинги, много са ми нужните. Къде е саплингите? Али майко, 12 саплинга. Ни вие нямам. Окей. Да си съберем малко камък. Да ще кажете. Къщата ми накъде ще е тук. Окей, колко камък имаме? 11. Лепим крафтинга тук. Правиме се ледър тук. Колко трябва? Да се една вълна. Пудър. По-тихо. Ще да снимам.
Окей, сега търсиме още една овца. Овца. Трябва да си изчупиме брадвата. Бягай! Трябва да си изчупиме брадвата. Алелуя! Окей. Пак ми провалиха клипа. От колко време снимам? 10 минути. 10 минути, 10 минути. Окей. Овца ли беше това? Не знам. Правим си пена пещ. Слагаме тука. Печеме малко тука. Аре, гладен съм. I'm hungry, bitches. Окей, сега си направим малко факлички. Е така, да ми се спамва монстър и нещо. Така, както да е хора, за да приключвам с този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да се абонирате също за канала. Да, с 23 абонати съм. Благодаря ви страшно много. И да, хора, чао!